Липосоникс и поне един размер по-слаби с Липосоникс. Искаш да спрем да се тръгнеш това вече толкова кефира, може да продължим. Тони Димитрова при нас и дерматолога доктор Кожухарова. Здравейте, добре дошли. Много се обичаме. А сега ще си поговорим пък нещо, с което ти си се поглезила. Една нова процедура. Удивително застопяване на масни депа. Правилно ли го казвам, доктор Кожухарова? И то на определени места. И то такива, които са най-проблемни. Ама на много определени. Знам, те определени ги имаме и двете. Знам. Моля ти се, Гала, ти замълчи. Тони, добре. Така. Аз ще замълча, но само ще кажа, че с теб сме си говорили много пъти за начин на хранене, здравословен, полезен, за диети, но доколкото знам, ти на процедури не ходиш и не си правила. Да, никога не съм употребяла нито хапчета, нито някакви процедури. Предлагали са ми факт. Нали, липосукции такива. Да. Но не си се подлагала никога, знам, с теб сме си говорили. Никога не съм, защото много е грубо според мен, пък на хапчета още не вярвам. Аз съм, това, което съм правила, ти го знаеш, гладувала съм. Да. Сега обаче си доверила на тази процедура. Сега ще ти обясня защо. Защото аз първо, наистина много съм гладувала и пак ще го правя. Плувам страшно много. Но тук съм много смешна, защото имам релеф от плуването. Обаче това отпред, то не може да се стопи нито с глад, нито с плуване. И през годините даже имало смешни случаи. За мен малко тъжни. Отслабваш и коремче. Аз съм се скъсала от глад, нали. Вървя напред-назад. И в един момент отида в студио. Било при тебе, било при някой, седна. И целият ми глад отива по дяволи, защото като седна, като се покаже този релеф и викам, какво беше това сега? И реших, че трябва да направя нещо. Ама това, което направих, е далеч по-за предпочитане от това, което... Ще ми разкажеш, доктор Кожухарова медицински ще обясни нещата веднага след рекламата. Добре. През това време кафе можеш, нали? Така. Тони Димитрова и доктор Кожухарова си говорим за една процедура нова, която топи масните депа, на която ти казахме, която не си се подлагала на никакви процедури, се реши да се подложиш. Защо бе, Тони? Ами защото знам, че има ефект. Първо, защото аз имам малък такъв опит с едно нещо, което ме триеха преди година. То не ме триеха, ми едно такова... Вибриращо. Да, едно вибриращо. Обаче го няма в Бургас. И ходих до Варна. И сега, когато ми се обадиха, Ева, като ми се обади да ми предложи това за София, казвам, тръгвам. Малко ме беше страх, обаче пък ефекта трае 2-3 години. Нали, разбира се, че в момента още си имам тия неща, но това се случва. С нощ си го направих. След 2 месеца ще мога да слагам на тънко кръстче коланче като тебе. Прекрасно. Първо обаче, защо толкова трудно се топят тези масни депа? Ето и Тони това, което казва, сгладуване с диети отслабват, масните депа си остават. Първо, те се разполагат по различни зони в зависимост от пола. При мъжете, както знаем, форма на ябълка. Разполагат се в горната част. При жените форма на круша в долната част. Ние сме съчетали мъжката и женската. Не съм круша, не съм ябълка. Наистина най-трудни са за третиране с различни методики. Аз се радвам, че вече в България имаме един наистина революционен метод, който може успешно да се справи с масните депа. А какво е новото при него? При него новото е, че той е един високоинтензивен, високочестотен ултразвук, който загрява масната тъкан до 56-59 градуса, като по този начин убива масната клетка, а не я редуцира, не я свива просто, а убива я за 1 секунда. Настъпва клетъчна смърт за 1 секунда. Така че това обуславя неговата висока ефикасност. Той е наистина и безопасен апарат, сертифициран от Американската агенция за храни и лекарства. И неговата технология е плод на много клинични проучвания, сериозни клинични. Това само как звучи, убива за 1 секунда. Доктор Кожухарова да каже, че вчера ми взеха и кръв, понеже доктор Кожухарова каза, че това е изследван. Но изследван то не е така просто отиваш,
събличаш се и те мятат. Чакай, ако искаш, ние след малко ще говорим за предварително какво се прави. Как ще ми разкажеш през какво си минал? Безопасено, лекар На мен те ми прави. стана интересно наистина това, че за една секунда се унищожава масната клетка и това, което знаем, че в организма масните клетки са определен брой, ако приемем, че е условно, че са 100, това значи, че за една секунда унищожаваме една и не вече няма, вече са 99, така ли? Абсолютно. Методът е такъв, че той наистина успешно убива масните клетки. Тоест там, където сме направили процедура, масни клетки няма да се образуват. Могат да се разширят в съседство масните клетки, които не са били третирани. Така че човек, когато се подлага на тази процедура, е хубаво да е наясно, че е необходимо да води здравословен начин на живот. Все пак, всичко е свързано. Абсолютно. Не само с тази процедура. Какви са обаче предимствата? И на пазара съществуват и други процедури, които ни обещават стопяване на масните депа. Какви са предимствата пред тези, които има? Основното е, че този уред е наистина високоинтензивен, високочастотен и е фокусиран. Той загрява масната тъкан на дълбочина 1,3 см. Другите уреди, които са на пазара на база пак на ултразвук или радиочестота, не може, те са нискочастотни, нискоинтензивни. Обикновено действат по-повърхностно. Някои от тях, повечето, са насочени... Масните клетки са разположени все пак малко по-навътре. Ако не действат на епидермиса, да ни го позагреят и осветят. Освен това, те просто ги свиват масните клетки. И това е многократно, вероятно. Да, така че... Те много по-лесно след това да се напълнат отново с Абсолютно, да. Когато не водиме здравословен начин на живот и продължаваме да хапваме повечко, наистина отново се води до разширяване на масните клетки. Но хубавото е, че той, загрявайки в дълбочина тъканите, той не уврежда кожата, не уврежда околните органи. Така че абсолютно безопасно протича процедурата и най-важното е ефикасно. При повечето други процедури, аз пък знам, че се правят много серии, много пъти се прави. Да, това е една процедура. Наистина, една процедура за един час. Звучи магическо, една процедура. Абсолютно. Клиничните проучвания показват, че 100% от пациентите намаляват обиколките си поне с 2,5 см. 51% ги намаляват в резултат на една процедура. 51% ги намаляват с около 4,3 см. Аз вече мога да се похваля... с от 6 до 10. Да, мога да се похваля, че имаме пациентка... Имаме пациентка, която е смъкнала от обиколките си 6 см. Така че средно горе-долу около 4 см губиме от обиколката, но при някои пациенти може да стигне и до 6 и до 8. И добре, това не е фантазия. Това не е процедура просто за отслабване, ще ослабна с 10 кг, като си я направят. Това е процедура за... Не топиш килограми там. Унищожаване на масни клетки. Точно сланината, дето и казваме, на мен ми казват дебела коремна стена. То си е сланината. Това да си го кажа. Как говори за сланината, не килограм. Добре, ти каза, че сте предлагали липосукция. Липосукцията все пак е в сферата на хирургията, на естетичната хирургия и не е логично да сравняваме такава лека, неинвазивна процедура с хирургия, но все пак, ако се сравним, можем ли да направим? Утре, примерно, извинявайте, че ви прекъсвам, но утре, примерно, аз ще пея. Ако бях си направила липосукция с нощи, няма как да пея. В смисъл, тя си е коремна операция. Извинявам се, дишам диафрагмено, смесено всякак. Нямаше как да се случи това. Аз сега си отивам вкъщи и утре съм на работа. Така е. Този революционен метод е неинвазивен. Веднага след процедурата пациента може да стане да си върши ежедневните задължения. Няма нужда от някакъв специален режим след самата процедура, докато при една операция, каквато е липосукцията, все пак има един възстановителен период, който при различните пациенти може да е между 2 и 6 месеца. Налага се известни ограничения, носене на колани. Анестезията също е нещо, което
което трябва да го имаме предвид, че може да настъпят някакви осложнения, като след всяка операция. Нормално е така. А тази процедура за кого е подходяща? За хора, които... За мен, Гала, не за теб. Не дай ти да ми говориш, не знам, че за мен също е подходяща, които трупат на определени места, зони, които трудно могат да се повлияят от спорт, гладуване. Да, така е. Това не е процедура за общо намаляване на телесното тегло. Това е за хора, които са опитвали различни методи за отслабване и са им останали възглавнички, масна тъкан в определени зони. Не трябва да са много дебели, т.е. индекса на телесна маса трябва да е около и под 30, за да бъде наистина една много хубава процедура. Кажете ми, всъщност ти ми кажи малко за предварителната подготовка. Каза, че сте взели кръв. Какво се прави? Какво представлява предварителната подготовка за процедурата? Взимат ми кръв от вената, за да, понеже тия масни клетки, както ми е обяснено, те се чистят през черния дров в този период от време. И трябва да се види здрав ли е, всичко нормално ли? Да. И понеже искаме да се обезпечим по някакъв начин, да сме сигурни, затова ми взеха кръв, за да потвърдим, че данните преди започването на процедурата и след това не са променени. Което говори добре за самата процедура. Преди това правили са някакви... Измерва, тя ме разграфява. Нещо такова си мисля, че трябва да направим. Много е важно да се уверим, че в третираната зона трябва да имаме около 2,5 см подкожна мазнина. Това е нещо, което се мери като с шублер, нали така? Имаме далеч по-интересен ултразвуков уред. Едно нещо, на което аз казах: ама докторке, сега виждаме разчертаване. Да. Ето това е всъщност... Ма това не е моя корем, нали? Да, моя е. Така. Как ще му кажеш, че корема е такова ужас? Аз съм най-облечената българска певица. Боже, аз съм по червения конец се позна. По червения конец. Ма вие ми казахте, че 10 сантиметра ще покаже, че само от корема. Колко е една педия? 10 сантиметра? Хора, това съм аз. Боже! Тони, престани, какво ти е? Това е уреда, с който се мери подкожната мазнина. Джиджи, смей се, това не е вече самата процедура, е уред, който измерва това, което ти каза, че се показва точно как. Боже! И се вижда къде, какво се вижда, колко е, къде може да се третира. Виждат се повърхностната, дълбоката масна тъкан, началото на мускулите, така че ние се ориентираме колко това, което е маркирано, това е дебелината на масната. Колеги, може ли само... Доктор Кожухарова отиде. Така. Това там ли, къде? Да, точно така. Това се вижда кожата, повърхностната, дълбоката масна тъкан. Това е кожата, тук се вижда, повърхностната масна тъкан. Много ми е дебело дълбоката масна тъкан и тук е началото на мускула. Докъде стига, докъде... Така че ние третираме, това ни интересува. Колко е това разстояние, колко е, това е... Да, той може да стигне и до 10 см. Така че, в измерването си... се залагат такива параметри, доколко дълбоко да стигне, в зависимост от това колко Не. Той самия ултразвук е фокусиран. Той действа на 1,3 см дълбочина. Въпросът е, че ние трябва да се увериме, че пациента има в тази зона поне 2,5 см. При нея, имаше определено доста така... Тони, сега ще гледам малко кадри. Стигаме, какво толкова... Коремче, виж какво сладко коремче, разграфено нарисувано. Като на тюленче. Айде сега. Сега ще гледаме кадри. Ако искат тук да говорим малко по това какво се случва. Ела при мен сега. Как ще дойде ужас? Добре, ако ти е по-спокойно, стой по-далеч. Тони, виж къде си сладка. Аз не знам къде го намериха този корем. Мина, гледай. Така. Сега ще пуснем кадри от самата процедура, за да си поговорим какво се случва, колко време горе-долу продължава. Това защо сега? Това са точките, където вече корема е разчертан. Определили сме зоните, в които ще се работи. Това е накрайника. Допира се до кожата и се произвежда импулс. При което кожата се нагрява в дълбочина, както казахме, до 56-59 градуса и масните клетки се убиват. Има един дискомфорт, който е различен при различните пациенти. В някои точки е безболезнена процедура, в други е по-дискомфорт. В началото леко загрява. Да. После леко те предупреждава и те боцка и така лекичко нещо усещаш. Но то е като парване, сигурно. После леко по-силничко, като свреде очи и накрая те ръчка така. И то се търпи. То ни го обясни много добре. Това са усещанията, да.
Бога ми. И после в дясната ми страна, примерно, не ме болеше така, както примерно ме болеше в лявата. Но категорично гарантирам, че се търпи, защото... Това са различна чувствителност. Да, различна е чувствителността при различните пациенти. Ето, при един от нашите пациенти, Владо Пенев, той прекрасно така издържа процедурата. Беше... Добре, повтарят ли се тези, защото видяхме как се движи на крайника, повтарят ли се отново и отново тези зони? Да. Повтарят се, необходимо е, в зависимост от интензитета, с който се работи, се повтарят между 3 и 5 пъти. Обикновено 3 пъти са достатъчни за крайния ефект, но все пак това е една процедура, която 1 час ви отнема от сравнение с липосукцията. Мисля, че е доста така добра за пациентите, които не искат да се подлагат на оперативни интервенции, които искат бързичко, без остатъчни прояви, без някакви осложнения след процедурата, да изглеждат наистина след няколко месеца далеч по-добре. На лицето казано, там е друга процедура. На лицето ще се гледам как съм се размазала грима там. Добре, отидеш на процедура, трябва ли да отидеш с не отидам да съм красива, пък виж какво стана. На лицето правихме друга процедура. За нея ще дойдеш специално да ми разкажеш. Добре, нещо, ако човек е по-чувствителен, не понася никакво дразнене, никакъв дискомфорт, болка, може ли да се сложи нещо, да се даде, да изпие нещо или някаква локална такава анестезия, или не е въобще процедурата за подобна? Абсолютно индивидуално е. При Тони, ти много си тече на ноги. Ама истината, че може да се даде обезболяващо, за да е по-комфортна процедурата, да я чувства по-добре. Ако човек е особено по-чувствителен и трудно търпи дискомфорт, няма никакъв проблем за това. Каза, че сега леко какво усещаш? Все едно, че има мускулна треска. Дайте се върнем при... Какво все едно имаш малко мускулна треска? Все едно мускулна треска и така, като го пипаме чувствителен корема, има 1-2 сининки тук някъде. Вероятно ще станат повече, но не е нещо, което въобще си едно няма нищо. Просто имам нещо, че съм направила 200 дължини в басейна. Това е. Нищо. Добре, кога ще се видят резултатите? Бавен е процеса. Защото унищожава, не само нещо да вметна, унищожава се масната клетка, но съдържимото и то трябва да си е там някъде. Така че няма как веднага да спадне човек. Съдържимото и остатъците от масната клетка се елиминират посредством лимфата и черния дроб в следващите 2-3 месеца. Така че бавен е процеса. Крайният резултат за това ще го видим след около 2-3 месеца. И тогава ще бъде... можеш да си сложиш по-вталена. Ще дойда висока, ще дойда дългокрака, с тънка талия. Много хубаво. Искам само да попитам, може ли Тони след известно време, ако иска да повтори процедурата или не? Може, пак ще се направи измерване на кожата, за да видим остатъчната масна тъкан. И тогава може да се направи, но след 3 месеца. След 3 месеца, още повече, че при нея, понеже и заради термалното действие на уреда, има изтягане на кожата, така че ще бъде един наистина доста добър. Като дойда с плочки тук. Ти каза Владо Пенев преди мъничко, това значи, че това е процедура подходяща и за мъже, въобще не е само за... Дуре, Владо. Масните клетки нямат пол, както се казва. Миличкия, гледай гугутка. Тази процедура е подходяща и за мъже, и за жени. Няма някакви ограничения. Добре, разбрах след колко време ще видим резултата. А колко време ще го задържи Тони, Владо съответно, този, който си е направил тази процедура, и трябва ли нещо специално да правят? Хубаво е да продължи да води здравословен начин на живот, както прави тя. Тони се храни разумно, така че при нея няма предполагам да е проблем. Не винаги. Сега. Понякога. В третираните зони масни клетки няма да се появят отново. Ако човек обаче прекалява с храната, в съседните нетретираните зони масните клетки ще се разширят. Така че това може пак да увеличи обиколките крайните. Затова е хубаво все пак да имаме предвид, че полагайки толкова усилия, би трябвало да продължим да поддържаме. Както поддържаме кожата, както поддържаме организма си по друг начин, би трябвало да се грижим по този начин и за вътрешното си здраве. Благодаря, беше ми интересно, Тони, и нямам търпение да те видя и тук, след около 2 месеца. Какво ще е положението? Благодаря, доктор Кожухарова. Ще се видим само след секунди. Липосоникс и поне един размер по-слаби с Липосоникс.